Здравейте хора! Днес ще говорим за училище. Сградата, в която като влезнеш всяка сутрин искаш да избухне и да изчезне от лицето на земята. Да, мисля, че при всички е така. В училище ми е страшно скучно или поне в някои часове. Просто като стоиш до парното и е толкова топло и хубаво и просто ти се затварят очите и ти си иска да спиш, да си на мекото си легло вкъщи. Имало е случаи, в които учителите да ме будят, защото така жестоко съм заспала, че дори приливна вълна няма да е способна да ме събуди. Разбира се, сигурна съм, че всеки от нас е чувал крилатата фраза "Учи сега, защото ще ти трябва след много години и няма да се налага да ставаш от леглото и да си казваш пак ли съм на работа?" Както и да е, ние и сега го казваме, но явно, че родителите просто не го разбират и продължават да ни го повтарят 10 000 пъти, въпреки че и веднъж да ни го повтарят, ние пак ще го разберем. Само не мога да разбера защо тази крилата фраза трябва да ми се повтаря всеки път, като изкарам четвърка на теста по математика. Нашите не разбираха ли, че аз и геометричните фигури не сме се разбирали никога и няма и да се разберем. Но математиката да не се притеснява, чувството е взаимно. Както и информатиката и всеки един предмет, който ме мрази, очевидно. За разлика от това, нуклеиновите киселини много ме обичат. И аз ги обичам. И така, госпожа топлетър мога да ми извинявам, но всеки път, като съм до парното и е топло, а тя започна да разказва увлекателно за някой разказ, аз просто... Добре, да затварят ми с очите, но какво да направя? Това е съвсем човешко. Все пак ние младите не можем да се наспим. Все пак трябва да учиш, трябва да пишеш домашни, да имаш социален живот и всичките тези неща в едно. И трябва да се наспиш по 8 часа. Това не мисля, че е възможно. По всичките закони на природата, смятайте го с формули на Питагора, ако ще там, а няма да стане. И така, както виждате, училището е, гадно. Но има и хубави аспекти, като го погледнем. Хубавата страна на нещата. Например, са учениците ми, които са забавни в повечето случаи. Честно казвам, не се разбираме много, както може би при почти всеки средностатистически клас е. Но имаме някои забавни моменти, някои се правят на идиоти. Ние всички сме идиоти, както и да е. Все пак има едни такива забавни моменти, които ще запомниш за цял живот и ще съжаляваш, че всичко това е свършило. Боже господи, ви ги трънкам. Да, сигурна съм, че сега в момента ви звучи супер тъпо и bullshit, но ще видите, че след като завършите 12 клас или вече сте на края на 12 клас, започвате да усещате тази малка празнинка, която ще изпитвате през целия си живот, защото те идиотчки ни надали ще ги видите повече, защото ще сте пораснали хора и ще трябва да занимавате с работа, деца, семейство и не знам си какво. И тези неща, тези малките неща, които са ви размивали през цялото време, вече няма да стане. Но въпреки това наслаждавайте се на това, което имате сега. Плачете преди тестове по математика и физика. Малко се отклоних от темата, но въпреки това са си истински съвети, които съвети са си. Сега ще ви предоставим ексклузивно видео какво се случва в мислите на един ученик по време на училище. Забавлявайте се! Добре, ще слушам. Населението е свързано понятието работна сила. Тя се формира от населението, което притежава тази пукнатина в стената как ли се е образувала? Основната част от работната сила се формира от хората в трудоспособна възраст. Колко ли ще е хубаво да се прибера и да си легна в топлото легло? Какво да правя с Пенка, като дойде? А какво да купя на нашите за Коледа? Дали да купя възглавница или да са две? Може би пък трябва да взема нещо, което и на мен ми трябва. Добре, концентрирам се. Хайде, трябва да си мина тест. Активност на населението или неговото участие в производството на стоки и услуги. Рождения ми ден наближава. Дали да изнудя нашите да отида на екскурзия? Да, това е много добра идея. Трябва да го обсъдя с тях. На 3,3 милиона души през 2011. Второто... Ако клипът ви е харесал, може да сабскрайбнете тук, да лайкнете или да коментирате долу. Също така в описанието ще има линкове към социалните мрежи.